Моля да се свържим с този контент. Той е много рад, че сте към интенсион. И момичетата, които искат да се записват за вторият свой започва. Обаче са да го направи близки нас с червения свичър, с таблета, който намира от края. Моля всеки, който играе на компютрите, да се освободи. Stone the Young, е казвам. Здрасти! Моля да станете пичове и маска. Здрасти! Пичове и маска. Хайде маска. Колко много хора. DJ Fortify, Fortify. Той миналия път също стигна доста добро място, вече е седно. Ето го там. Това е той, с шапката. DJ Fortify. Който си чуе името, моля да отиде при FFP, който е с таблета. Feel my bad. Светомир Андреев. Светомир Андреев, да си дигне ръката и да дойде при FFP. О, виждаме Мегатрон 90, какво ста? Супер съм приемне, йо! Светомир, моля. Как не? Тук съм. Идва. Окей, Светомир идва, ни казаха от публиката. Деяне! О, тук виждаме една фенка, която служива чапка на Лев. Това е дом, ето му, той вече е седнал. Клапо, който си чуем да отиде при FFP да ви разкажели. Това е едно много важен тези, който лично ще ви размаже с Лев. Лично мен той ме размаза. Днеска е Туния! Да бой се с гласовете! Ето ти на ръка да отиде при FNP четвърти компютър. О, да! Здрасти! Супер! Готови сте, фенове! И аз съм тука. Тука да ви подкрепа. One footer да ти дигна ръката. Ето го горе, отивай при FMP да ти кажа на кое място да си. Най-як си, фенове. Давам се, блок е тука да ви подкрепи. О да, мерчендайз, Hobby Games. Покемон. Напред. Ето къв Вики. Виктор. А, ги са задки. О, да. О, така да покажем. Има едно хоби, което го има на Game Ignites. Мерчандайза. Хоби Геймс. О, да. И Вики, както види, ви гледа умно. Здрасти, Юлия. Юлия, как се е? Е, тук разцъкват, Тук разцъкват на столни игри. Така малко да покажем, а? Здрасти, Теди! Здрасти! О, тук нещо разцъкват, тук гледат. Така малко пикселчета, а? О, здрасти! Супер! Готов съм! Тук разбиваме Вики Вал. Ще имаме камък. Здрасти! Така, да видим как е положението. Тук видим как е инфер. Темба, така има. Ооо! Тук видим един голям чага. Здрасти! Ой, тук е големи пчаги има тук. Офсайдовете са включени. Дефендинг е тактикал дефендинг. Що е нека го е казал? А камерата е по дефолт или както се разберете? Еми това от мен и време да почнем да викаме участниците. Айде викаме. А оттам е Стенли, Feel My Pain. Дианик. Ето го. Стери, вдигна ръка, Стери. Ето му, вдигна ръка, да седне на първи и втори компютър, Стери. Май. Атеками. Някой, Атеками, едно, веднъж, два пъти. Ето му, вдигна ръка, ето го, да седне на втори компютър, не, да. На втори компютър. Ако случайно искате да си сменяте мишки, сушалки, клавиатури, обърнете се към стафа, който е до там. Той отговаря за това.
Моля, не го правете сами, тъй като може да случи нещо, което не е особено готово. О, да. Шивана Дракнело! Шивана Дракнело! Дига ръка! Веднага, ето го, намерихме го. Да седне на първи компютър май, да. Finish Anywhere! Finish Anywhere! Ето го, дига ръка! На първи компютър и той. Поста с тия първи компютър, аз съм сляп или... Супер! При тебе как е? Ето кажем, че всеки трябва да толкова първи компютър. При леката на тук. А? Готи. Какво ще се кеснеш днеска? Сейзър, мишка и клавиатура. Всичко. Браво. Успех. Ти го правиш. И на те, успех. И ви здрави. Днеска е голямо настроение. О, да. И така, пичой. Лека по лека почваме да слагаме началото на Minecraft турнира. Записване ще текат по време на целия ден до края на самия турнир, тъй че ако някой изпусна все още може. А за сега искам да повикам Мартин Росенов да се появи на гейминг зоната, там където е Minecraft-а, и скоро го пускаме да влиза в света на строенето. Да. Като гледам, първите 10 човека вече са седнали. Това е първи кръг. По време на първи кръг ще пуснем още едно Alienware медалонче тук в средата, така че който иска да си хване Alienware медалонче да дойде колкото се може по-близо, да си знаете. Много ме ги. Аре, пичове! Айде, ръцете горе! Горе, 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 горе! Айде, още един солдат, сега ще пуснаме! И всички ръце горе ще пуснаме един лай отзад и един отляво. Кой е да горе отгоре? Малко отгоре? Дале, дале, дале! Айде, сега! Турнира по лига започва след малко пак. О, има още на шампиона си има. Хора, ето че. Между Бобо и Симеон Шиколарев могат да вземат места, ако не са на някои от турнирите. Ако са на някои от турнирите, нека вдигната е каза да поминем. Добре, това е. Добре, заемете места на една от позорите. След това, Стефан Атанасов срещу Божидар Балев. Кай, кай, кай. Стефан Атанасов тук ли е? А Божидар, добре да вземахме стоите на някои от позорите. Цветан Цветков срещу Георги Янчев. Така, Цветан Цветков и Георги Янчев. Някой тях от турнир да сдигне ръката за да вида. Добре, Георги тук е. Георги... Добре, заемете места и вие една от позорите и започваме с турнир. Искам да ви кажа за Хастон турнира. Никола Драгнев, който в момента е Никола Драгнев. Къде си, пич? Окей, той е там и Twisted Priest. Twisted Priest, така се е записал за Хастон турнира.
на финалите. Уистин Приз, някой... Някой... Уистин Приз за нъж. Не, това си Майо. Продавано, да, няма го. Уистин Приз го няма. За Хастон финалите ни трябва Доминатор Роу. Доминатор Роу. Няма го и него. Може да се яви в Gaming.tv.com. Погайте, там е са финалите на Хастон. Perfect Sheet Paladin. Някой Perfect Sheet Paladin. Nope. Soda Pounds, Shaman играе. Някой? Ай бе, никой не играе толкова Хастон бе, допитали се вече. Ей, да го, Таша! Здравейте, Таша. Окей. Окей. Нико? Никола Драгнер. О, да. Тук ще е Охо, тук и виждам един голям фен на Майнкрафта. Yeah. Браво. Поздравявам те, приятели! Поздравявам те! Yeah. Живи здраво! Yeah. Айде малко нагоре, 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 нагоре! Здравейте! Здравейте! Ето още фенове, които приждат. Окей, гледаме доста напрежение между хората. Това се бага първи, кой се още. Не правете хубави грешки, да не загубите. Гледам тук е Леблан, Кейл, Зет. Вижте да ги виждам. Ето го и Росъв. Хей! Ето го и банката, здрасти Иване. Здрасти, здрасти, приготвих ви маста с Вики, ще малко да се ето ги, ето ги картите. Чакай, чакай. Гледам трени. Да.
Кажи сте, аз тя своя поне, само се поздравите. Ще това ни штуша. Само в мечтите ти. Ще видиш. Но лу. Мале, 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 да ви си... Право си взел за целия китайски народ. Да, право. Айде го, Дани. О-о-о. Добре да си взел. Пълно бойно снаряжение. Гаде ви, бе. Иване, днеска получавам успех на всички хора, които посетят Magic. Мерси, мерси. Успехи на тебе, защото няма ти лесно срещу Вики. Не знам как, няма ще отдаде с цяла копия, така че... Дали? А, така малко. Силата е с нас. Силата е с нас, тоните години. Малко покажем щанда за стони игри. Ето хора да видите. Мечик. И много. Видяли много да издане? Out of the Gate Watch. Готвил ти, че тук се събира тази Planeswalker и се объединява това го слежка тук като Avengers в вселената на Мечик. Харесвам Мечик. Мишмаш, Bright Future. Мистерията на самия цъкъл. Пандемия не съм. Мистерио го играете и там между другото. На която е Теди играят Мистерио, може да отидеш да погледнеш. Показахме Теди, показах. Много не здраво на цъкъл. А, да, така е. Айде. Край на първа част.